Моля, как се зафили. А на мен, то май 3 фанах вече на попара. 4. Добре, снимам. Не, къде се служи? Добре. Къде се служи в храстите? Не! Добре. Моля, тая пък аз фана. Това не знам как се фана, аз бях закачил водорасли. Здравейте, приятели! В днешното видео отново сме на язовир Сопот. Този път аз ще търся костури и щуки, а тати едрите щуки. Ако искате да видите какви такъми ще използваме, гледайте видеото до края, за да ви покажем кои са. Сега се абонирайте за канала, лайквайте видеото и приятно гледане! Ето я и първата. Опа. Чакай. Колко е горещо обаче водата. Топла щука, чакай да сгрях. Браво, красавица. Даже имам и риба хваната. Та не е лоша, бе. Това беше щука. Аз го видях цялото такавка беше. Не беше много голема. Беше по-малка от това. Ай, дай по-бързо. Тя щеше да фана като костур за малко. Ето я, бе. Ей! Ти си ми любимата щука, ей! Разбирай, бе, любимата щука си ми. Къде нямаш кал? Само не се завирай на брега, че до там вече не мога стигне. Видях я, добре. Айде, тати! Опа! Тая хептен дребна, ама много хубаво си я видях, беше много готина. А? На какво ме взе? Ми да. Мале, так. Все едно некой си отрезал парче от горната челюст. Не искам така да ги мятам, обаче няма как, защото е много кално и ще пропадна, после не мога да се върна. А на мен, то май 3 фанах вече на попара. 4. Добре, снимам. Не, къде се служи? Добре. Къде се служи в храстите? Не! Добре. Дребнички са, ама... Мен и на тея ми е кеф. Да.
Не знам какво ще ловиш на това. Малета, как се засили. И какви хубави скоци направи. А не от най-едрите. Ма па не от най-древните. Как хубаво тръгна и хубави скоци не скачи. Не. Тъй тръбеш? Приятели? Да. Да. И той като изплува, аз какво ще направя? Не. Тя беше много такава гладна и... Да, вика, сега ще ви приятел това и метна там. Сега дано ти приятел това. Ето, колеги, его момче там, сега ще ходя да го питам. Засвалял си, яде тази штукичка, мога да има тук 35 санта. Ама тази вече умряла, няма по такова. Е такива штуклета. Две преди това пуснах. И разхвърля ги е фърлял тук по брега. Но е такива пизрута си. И за какво? Нямам си на идея. Колега, ти ли си ги разхвърлял тия маломерни штуклета тук, бе? Да. И що маломерните не ги пускаш? Е, как за какво? Защото са маломерни? Хората се грижат тук, правят организациите и да мрат. Така. 0886 355. Чакай, бе. 0886 355 355 466. 466. Ало? Здрасти. Искаме да подадем тук един сигнал. Има едни момчета, където ловат маломерни щуклета и си ги прибират. Къде се намират? Значи долу в дъното на язовира, където е плиткажа. Сега минава да си ги събира, аз даже съм го снимал. С един червен свитчер. Казах му, че ще се обада, даже ме заплаши. Казах, обади се на който искаш. Последен лагер съм, нека да дойдат да ме проверят. Последен лагер, ли? Да, така каза, че е последен лагер. Ма явно тук в... От северната или от южната страна? Ами срещу вилите, там където си държите лодката, защото мисля, че от тук я виждам, се пресича от срещната страна. От отсрещната страна? От отсрещната страна, да. Добре, значи е с кола там, така ли? С кола, да, мисля, че тук Джип, един ето, джип има, Нисан ли е това? Да. Не го видях, мисля, че е Нисан. Добре.
Да знаете, леко воинствено настроени са. И така. Воинствено настроен. Да. Обясни ми, че не съм дал една стотинка за язовира и нямам право да казвам какво да става и чака ярата, щом съм се обадил. Добре. Лек ден. Видя ли го? Да, бе. Пусти камера, това може да се види. Видя ли го как само му цъкна и отказа? Нещо гнусно на кацана. Те си я закусил, дори не ти е фанал. Не ти удари, не тя. Ти удари, бе. Тя удари и после като не може да налапа, се закуси. Да, Да, и това там се кофе честика. голема е. Аз шегувам за това, бе. За моето водорасло. Да, бе, видел съм. Какво ме разнаете те? Не разнаем да искам нещо по-другото, но не. Това е. Флашка, риби и памрънка. Ето, че дойде и краят на нашето риболовно приключение и дойде и време да ви покажем какви къми използвахме. Първата въдица е Тайлоу Дагеки с акция от 5 до 35 грама. Твърда въдица, перфектна за щука, с макара Shimano Vanford 4000 и влакно 1,5 по японската номерация и като за край флуорокарбон 0,39. Другата въдица, която използвах е Savage Gear HG2 с акция от 7 до 23 грама с макара Shimano Nasty 3000, влакно единичка по японската номерация и флуорокарбон 0,25. Това е всичко, което използвахме и различни примамки. Най-много успехи имахме на попър и на клатушки. Най-често клатушката, която използвахме, беше Мепс. Попъра не можем да ви го покажем, защото, както може би сте видяли по-назад в видеото, една щука го изяде и за жалост вече го нямаме. Но ще си купим нов, за да правим още такива готини видеа. Вие се абонирайте за още такива приключения и айде, чао!